Здравейте, уважаеми организатори на поредната 19-та конференция, която е един вид запазената марка и представителната проява на регионалната библиотека във Велико Търново и в партньорство с Велико Търновски университет, което пък е връзката с честването и на професор Младенова, защото университетът е естествения партньор за подготовката на кадри, а в последно време се очертават и в бъдеще и нови перспективи за такова сътрудничество, не само с регионалната библиотека, която е първи партньор, но и с доста други регионални библиотеки. Искам да поздравя всички участници за това, че са откликнали и на това предизвикателство, което специално пък за Велико-Търновския университет е вече повече от традиция да провеждаме така конференциите, така че можем само да се усъвършенстваме. Хубавото тази година е, че е подбрана изключително добре темата, която да покаже сътрудничеството и колаборацията между архивите, библиотеките и регионалните исторически музеи. Изключително актуална посока за работа в по-малките или в по-отдалечените от големите центрове селища. Това е изключително перспективно, защото все повече и в обучението, и в училищното образование, и в университетското започна да се поставя акцента върху това, че и историческото познание трябва да бъдат свързани с паметта и с конкретните неща, които обвързват паметта, документирана в архивите, намираща се в материалното и в нематериалното, което съхраняват музеите и естествено между страниците на книгите в библиотеките. Професията библиотекар е изключително важна в този случай, макар и не винаги признавана от обществото. Но в днешно време тази професия се натоварва с изключително много влоги, нови задачи и нови функции, особено в съвременния свят на дигитализацията. Имаме изключително много посоки, в които да се осъществява сътрудничеството между академичните институции и местата, където по-нататък се реализират възпитаниците на институциите, които обучават такива специалисти. Също така за взаимното обогатяване и усъвършенстване и надграждане и на знанията и на уменията. Пожелавам на всички, включително и на колегите и партньорите от чужбина, този форум да се разгръща и да става все по-мрежов, в по-широка мрежа, за да можем действително да се превръщаме в един център на новото знание, на новите комуникации в тази дигитална епоха, както е и днес тази конференция. На добър час на всички, добро настроение и здраве!